Вот крум. Крумбиш. Крумбиш. Нам то есть того, ты выбираешь. Это я смог отрывать. Скажите, фраг лорк. Не нахуй, что я там не сел. Начи. Эй, тут есть хора такой-то не бегал, блин, меня вот игра. Пойдем. И ну фиши скачет. Защо си се ръби да клякаш? Не знаеш. Ето често е за мен, да? Някакъв волт. Някакъв ми волт на... Ей! Аз... Я не матроник. Аз съм сам персифри. Аз съм сам муа. Имаш... Виж. Надалече може да им хвърнеш. Я бли. Не ми казвай, че са. Де са? Бъ. Ела там. Тук има рибки да убиваме. Фрок? Да, ще взема и това чест. Ти не са дисаш? С една жаба. Ох, аз със треса за някой да ги тъби. Окей. Чакай. What sniper is okay. А, добре, извиня, чакай. Взимай го снайпер, аз не мога да си стоп. Събирай и такива риби за тебе. Какво? Събираш ли ти риби за тебе? Ей, там бях за... Фрок, не, това е месо. Ей, там имаше рибон. Ей, тук някъде имаше рибон. Ей, друг ела. Аз ще ги събирам, ще събирам. Ето, спайдермен, спайдермен! Аз ще събирам, ще събирам бандажи, аз ще събирам. Къде си там горе? Къде? Там горе. Е там, върху ето. Кво има там? И спайдермен. Не остай го. Дай ми рибата, дай ми рибата, ще събирай бандажи. Добре. Ай, не там да ходим. Так му към зоната да пърнем. Или не, това е даже на брат, брат. А, не, на там. Аз ще мина малко по-на там да иде да ни има риба. Так му да взема на спайдермена. Къде беше на спайдермена? Чакай, следвай на крум. Чай, лак, там пърнем. Намерих пръстената карака, види! Лад, няко. Къде е на спайдермена? Ето, че снайпер. Ела, след, така, тия.
de bombă. Et cu Spider-Man-a, et cu. Там человек и видят. Это 28. Да, фиш. Кто у 80 хитшот? Да, бе. Под 167 метра. Майку, бързо, че вам там да, да видя какво става. Брат, ти трябва да ви качим, за да виждам. Ти трябва да се качим. Ама аз, аз снимам клип. О, значи двамата го видяхме. Ей, там е. И приятел се там. Чурча, чурча. Е там. Ето. О, ноу. Тя ми аз на 25. 75. Бързо идвай, бързо. Ето, трябва да ми файс, майно. Аз трябва да се зараз, майно. Реди. Нищо, аз съм късък също се стои. Да, е реди. С куката аз съм дал. Аз опитах с куката да му убил. Ама на тук му набих 182 хитшот, бе ме. Аз си към хитшот, то някак му тръгвам да се върне и 180 гирам. Брат, сега ми някакво баси пред саканото. Що не ми дава крака, ме да се покачва. Пам, пам, пам. А те да се отлякам към колко. Златен чест! Мачкай. Е, като точно с началото на играта е добре. Най-тори помпа имам аз. Идвай, прави. Клаш, бе. Чай, че отварям честа. Бих ще отчувам. Якай. О, дай ми мини. Дай ми мини, при една склаш. Спочни пак. Чакай, чакай. Само да бий съм някакъв там. Бързо, бързо. Айде, едвай да го убием. Не, не. Събери малко материал. Аз ще имам май достатъчно. Докато вървеш ще събирам. Той ще ги убие със сигурност. Не, а той е сигурно умрял. Много е сигурно. Ето го, ето го. А той, нали? Да, да. Може ме да му оръжи, помоля. Не го изстреля това по мен. Живай го. Добре, благодаря. Благодаря много. Дай ми патрони, тогава заеси. Ало, това ще го вземете. Дай ми патрони, заемка и помпа. А, сега по мен за помпа, бе, тогава тогава. Чето е за мен. И шо го отвори? Ими, не знам, аз... Не, това да предзелен за сега. За помпа ми дай бързо. За помпа аз нямам. И едно дай. Е, така за мен, да.
Daj, dva za men. Ne. Are ve. Brat, stiga je zemljice ko režije, pa ko iskaši s men. Ova. Če vzeti, gdje ti met na kam, ve. To je hljubo. A, šli se čim zek. Izpij prvo tuj. Zelen. Viš kak brzo hljubo. To je na maksi hljubo. Da, a ja i tam vidim, nikoga nisam hodil. Are, jas. Čestu da ste. To je čestu za mene. Ti je kamo nisam za mene. Te opili sam? Ne mnogo. A še hodja piša se za moga da ne gara pušću sičke. Naka sko, deska koliko misli sko njih. Brat, već imam 5-6 kamaka. A, kada je sejfa? Tuka nje, ne znam. Aj, tam je maj. Na sejfa li? Ne, krom, tazi vrataš se otvorio. Dobre, iber, iber. Čakaj, iskam da vidjet. Ne, iber, iber. Krom, viš? Znam, znam, za iber pri mene. Ne, dobro, stoj, za iber pri mene. Jače. Viš mi je kama, koliko je jasno. Kada je tu kli? Ne, da tam na sejfu uvoj, čemo čakaj tam. Uštavno da ne imam kajdi, da što imam na sejfu. Kada smo hodili, majko njama? Ne, ja sam na sveke slučaje. A, štka granat švrljam. Tukaj ima agent! Čaj, ne gubivaj, ne gubivaj sam. Tukaj, znači tukaj. Ne gubivaj, kazaj ti. Gubivaj, znjavaj. In na liče pa treba da se ubijat. Teče. Pače ono ukljube. Znači, njakde tukaj treba da je. Ja sam ne znam. Jel mi da? Kako ti spao? What ammo? Mogao se zema... Oh! Kako? A ne, ne go pravi. Ne go pravi. A se ga... Da rušim? Ne, ja se tam se ti rušim, ako iskaš. Eto kaj moj, eto kaj moj, eto kaj moj. Idej. Ast. Daj mi daj često. Ast, zbiram čeki ube. Dobre. Etka. I ti treba zemlja. Bančka. Etka je maj, etka je maj. Et, tvali je? Ne. Njakav njim, njakav voltna za nas. Nije voltna niko je jazno. As good, as zem bančka. A. Ajde. Da soberemo ošte malko kamak na materijal i da trgujeme. Nije ošte imamo 0 kamak. Aš misli se s mega jačke uređenje pa trgujemo. Znači, kamak nije za neko je najpolko imamo. Znači še imaš ovo malko već, mi viš moja kamak sam. Evo, a tu je sve 55. Već sam full kamak. Aj, tuka da vidim. E, tuka, krom. Ako je tuka, se ne bas, je tuka da ti. Če učivaš tam, aš tam. Ako ima tam čest... Vrja se. Čestujte tam, sa tvoj čestujte tuka sam.
сказал брать. Не брал, просто 20 штук еще. Чекай. Можете мне доказать. Зона. Идва и тука по реката по мен. Скачай по реката. Шиш. Земи не пускай да се придвижваме. Това коя е? Как е? Йоп. Това е два първата зона, май. Не. Те бултват се. По едно време... Не, няма как да стане за това. Не ходи на там. Какво? Ще умреш. Не ходи на там. Добре. Кълна се, ако видиш там ще умреш. Аз тук се опитам да стигна на реди по-бързо. Моче се да стигна на реди. Колкото и да е надали. Не. Оставяш всички чести, баунчето ми е на близко. Натам е, значи баунчето. Натам е. Добре, иди. Лама! Лама! Дай я за тебя! Виво, лама, не бързо. Не успях да я бокснам. Чакай, кром зоната! Oh,
Я знаю, чому вас зашло вам начинаю спокойно. Даже време. Даже зоната е много недалеч. Имаме спайзер, метки, ако не си браво. Окей, да се бърза сила. Бързо, меткит! Мохни просто! А, вече ще бие по 4. Мохни. Браво, давай! Ще не спасиш. Браво! Сега, където има най-близко. И там е това. Ребут. Давай! Майко, кромбо, бри. Там ти ръкавиците са на спайдер. Благодаря. Сега ще запълни в небесата. Знам, в небесата. Сега ще ме спълни в небесата. Може, иди, иди, иди. На точка ма. Давай! Окей, окей. Там ще падем, падем. Там има хоро. А сега едно плеч. Друг спайдер, ще ви изгледи. А, покажи се легко. Аре, бе. Падна пара. Само не мала и много. Силипи! Чай, виж, дръж стената. Задържи стената. Да? Няма да е хилове вече. Ай, по зоната! Ох, зоната е на там, бе. Бързо скачай на файтината. Аз съм дед. Чакай, не се левкай. Или... Ти ма гледай. Ти ма гледай. Не. Аз може да съм дед. Бас, че ще си дед. А дай не те разбирам какво правиш. Аз не знам какво правя. Ще ми... Дори да сме дед какво. Още не сме дед, видя ли? Лут, лут, лут. Ето, видя ли? Четвърто място. Бързо, бързо, бързо. Давай, бързо. Добре. Бързо. Направихме едно Victory Talks. Но те стават по-силни, по-силни. И? Майкро, виж колко е тъмно навън.
Koliko časa? 4 5 5 5 5. Dobre. Sport depo. A sam... A je! A, kru! Arda igra futbol. Futbale. Ej! Futbol moje živo. Cristiano Ronaldo. O, čitavka. Dobre, učetavka. Koliko fintna, dobri. Ajde, čuko. Ni. Sleepy sound. Tam še bez dogu nešto stav. Brat, to je klip, je podam se skubavi gadi na neči. To se zove jako. Samo učio to sam malo. Minulja se sam vešili jako. Ne. A stvarno ja sam samo odključio. I love you, Aspak. Oh, yeah, boy. Oh, no, Patrick, I don't see any guy. I love you, Aspak. This is funny. Sajka, that's not funny. Ma, to skaku na spamih. Ma, ko sam već zgod luta. Dok to se vargane, ko sam zgod luta već. Вот за что мы джим фласком да клякнули. Не! Ладно, гарка отлетя! Окей. Что для того? Не патранты. И слязал. А вот... Не! Фром! Да. Напад от ма. Ими денцят. Кром троуват ма. Кром те ма троуват. Кром така е ла бързо. Кром те ма троуват. Кром троуват ма. Кром е ла троуват ма. Кром. Ева. Бързо и твои са. Бързо. Ай, Крум, те загазиха. Чуха, че идваш. Ай, сега да иди. Хилват са. Ето там, ето са. Имам нова чанта? А, добре. Сега иска се направя мой локър. Чакай. Давай. Мини се преня. Ако искате, giveaway на аккаунт на Facebook skin с по-малко от 100 V-Bucks. Може да лайкнете, да харесате видеото. То е едно и също не, ама нищо кара. И да се изменяте за канала. Оу, ноу! Чакай, искам тук вратичките да ги видя.
Питахте, искай да ти се стегна.
Guys, I'm the Hitler. Ah, baby. Четыре на четыре. На бокс свай так будет дальше. Ты дальше клип направо. Бак надо забыть. Бак, как можно выбрать моби на Фортнайте? 300 очков слабот мой. Короче, махнись и подложка-то. Айде, я встречаюсь, я застрелась. Да, по-моему, не беше удобно, но после останал по у меня они по разу как мало. Я нужно было гадно. А да да. Это не сейчас будет. А как ты победишь? А так на 5 плата. Равно. Смирал, да. Ура, так вывод на камеру. Ура, фейс. А класса же выбрала. Начал ты малку забыть. Как себе удивительно.
да. Паднеш на ти на моята постройка и да те сплитна. Е, така няма право. Да те сплитна, да иди на ити да падна. Е, така няма право. Имаме право. Нямаме. Ти не е сплитна. Аз тям към Денис. Аз тям към Денис. Аз ще погледам. Защото и двамата са някакви слаба. Да, това е Денис, да, Денис. Чакай, какво е? Кром! Защото си слаб. А сега те бей. Денисове. Чайте, в който макион е жена, в който макион е гей. За малко да сте три. И едно димиш някой да ми е набил. Добре, едно димиш да си ми набил си жена и гей педал. Без ме етапи, чакай ме. Let's close my ACC. Аз съм вече преди. Как съм казвал такова нещо? Винаги се изпитваме, че трябва да се измисля.
на 400. Ай, поиска 200. Поиска да му набия 200. Въртили са много хубаво. Но то са някъде долу и спи и камъв. Аз съм долу. Ето 100%. Добре, спърта ме гледаш екрана. Плачвам, че имам две компи. Не ги дабъл помпи. Къде бягаш? Only one win.
брат, дай спрятай, что я новый фейн, новый Иван, ты слабый. А, ты следом, ты играешь, брат, виду, вся играет, что я новый фейн, новый Иван. Бързо, бърха е да почваме. Имаме 10 минути, бързо. Бърха е, бързо. Старт на ръка. Само с митик скар злотна пумфа. Айде. Ама Динка, ние да знаеш след смисъл, прибираме директно. Помпа златна, мини-та игра прям. Ти са ни оранжета. Няма и как това. Ще взема митинг граплера. Аз ще взема митинг граплера. Взех митинг граплера, добре. Ладно, сори, я.
Трябва да се видиш за мен. Аз съм на 3. Не на колко.
пропадаю, не сам пропадаю. Три сосиски. Ай, ты ладно, чё, спина.